Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, предстои ни един наистина интересен анбоксинг. Преди да започна обаче с него, огромни благодарности на MSI, които ми го изпращат. Освен това, занапред доста често ще чувате тяхното име, защото освен Mystery Box-а, отново благодарение на тях разполагам с ето този лаптоп, който си нямам идея какъв е, но специално за него ще направя друго анбоксинг и ревю видео. И не, далеч той няма да бъде само за ревюто или да ви го покажа, а напротив, ще го използвам за стримване, за снимане и като цяло ще ми улесни живота адски много. Така че, ако искате да видите възможно най-скоро ревю и какво по-точно се крие в тази кутия, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, преди да донеса голямото чудо, ако не сте абонат на канала, може да го направите и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Оле-ле! Той си тежи обаче! Майко, погледнете колко е голямо само! Гледайте! Добре, нямам търпение да видя какво се крие вътре. Ами, тъй като искам да се вижда, предлагам да го поставя на стола и да вадя продуктите един по един. Мисля, че е достатъчно стабилно, пък и леко ще го придържам. Така. Знаете ли, имам идея, може да вдигна малко камерата нагоре. Сега вече мисля, че ще бъде доста по-удобно да продължим. И първото нещо, което виждам е ето тази доста готина шапка на MSI, която е с бродирано лого, така че няма скоро да се прецака. По принцип не съм много по шапките, ама айде сега ще си я сложа, въпреки че съм сигурен, че ще ми стои отвратително. И честно казано, по-скоро бих я носил ето така назад, отколкото с козирката напред. Така, това е първото нещо, което виждам. Сега тук от двете страни забелязах, че има две интересни неща, които си нямам идея какви са. Шапката веднага я разпознахме, няма как. Това тук. Какво е според вас? Искам преди да го отворя да напишете долу в коментарите какво предполагате, че е. Защото си нямам никаква идея. Така. Оооо, не. Значи, ако в Оме ТВ видите нещо подобно върху човешка глава, да знаете, че съм аз. Тази шапка или там както се нарича, е перфектна за трол видеа. Просто този дракон е направо топа. Погледнете. Оле-ле. И е много мекичък между другото. Отзад изглежда доста яко, само че когато си го сложа, вие не го виждате отзад. И реално трябва да стоя с гръб или странично, за да се вижда. Сега остава да почва да бълвам огън. Брутално драконче. Значи от всичко, което очаквах, само и това не очаквах. Нека видим и следващото нещо от другата страна. Добре, това без дори да го отварям, вече знам, че е кърпа. Продълговата кърпа. Ако отрежа това тук, което е за закачането, буквално мога да си го ползвам и за шал. В смисъл, кой за бога ще разбере, че това е кърпа? Но да, определено ме кефи. Моля. О, не. Аз си мислех за съвсем друго нещо. За бога, хора. Това е огромен бокс. 35-та годишнина. Оу, тук на дъното съм изпуснал нещо. Ключодържателче! Добре, ако не знаех, че марката им е с лого на дракон, щях да кажа, че това е покемон. По
Погледнете колко я ключодържател. Това идва на бюрото ми, заедно с този октопод. Тук обаче малко му излязал един мустак и трябва да го обръсна. А, и на бюрото далеч няма да бъде само дракона и октопода. Там си имаме и Грут, който все още не съм боядисал и какво ли още не. Но да, от сега нататък ще виждате този дракон постоянно на бюрото ми. А сега е време да разберем какво има и в тази толкова яка кутия. Поставям го с логото напред. Надявам се да сте готови, защото аз мисля, че търпението ми се изчерпа вече. Така. Чакайте малко. MSI Golden Lucky фигурка. Limited Edition. Не ми казвайте, че това е огромна драконова фигурка. Не знам колко хора в света разполагат с такова нещо, но да видим. Майко мила! Хора! Тази кутия, капака и падна, но тази кутия със сигурност ще я запазя заедно с това. Отзад му се вижда леко опашката, може да видите колко яко изглежда. Готови ли сте? Оле-ле, то няма да излезе толкова лесно, а не всъщност ще излезе. Oh my god! Това нещо е направо брутално. Мога да го държа като трофей направо. И си е доста тежичко, между другото. Отпред можем да видим и логото на MSI. Също така отдолу си пише, че е за 35-та годишнина. И не знам, останах без думи. Това може би ще бъде най-якият сувенир, който някога съм получавал. Ето така, донесох и бебе Йодата, че не беше на бюрото. И тук колекцията става пълна. Октоподче, бебе Йода, Грут и драконът на MSI. Този малкия няма проблем да седи на бюрото, ама този гигант ще трябва да му намеря малко по-подходящо място. И освен това съм сигурен, че в бъдеще, когато си направя собствен офис, а не снимам в стаята и в която спя, съм сигурен, че ще му намеря едно много подходящо място на витрина, на която далеч няма да бъде само той. Ще наредя и YouTube Play бутоните и още други неща, които имам, които няма как вече да се повторят. Лично на мен ми е интересно и ще се разровя в интернет, също и вие може да го направите, да видите колко хора в света разполагат с такава фигурка. Тъй като е Limited Edition, много ми е чудно дали се продава. Ще направя един бърз сърч на телефона. Момента е 4 септември, когато снимам това видео. И предполагам, че ще бъде качено на 5-ти, на следващия ден. В момента има някакъв евент, който се провежда от 4 август до 8 септември. И реално най-големите късметлии от този евент ще имат възможността да спечелят такъв дракон. Ще оставя долу в описанието линк към самия евент, за да може да го погледнете. А вече колко бройки има от него, нямам никаква представа. Тази шапка май на него ще му отива повече. Аз ще ползвам тази драконовата плюшена. Буквално след този анбоксинг приличам на най-запаления футболен фен. Само че тук не сме към футбол, а сме към игри. За тази работа има и футболни игри пък. Ами хора, не знам вие какво очаквахте в началото, но аз със сигурност не очаквах толкова яки изненади. Отново искам да кажа едно огромно благодаря на MSI. Без техният подарък никога нямаше да разбера за съществуването на този готин дракон. Не знам. Не мога да спра да го гледам. Направо си го слагам да спи с мен. А вие ако искате още подобни анбоксинг видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона. Нали така, приятелче? Е така с пръста нагоре. Ударете тежко лайк бутона. Абонирайте се, ако сте нови в канала. Напишете долу в коментарите какво мислите за изненадата от MSI. И разбира се, в най-скоро бъдеще. Надявам се още през седмицата да имам време
ще направим анбоксинг и ето на този лаптоп, който, както ви казах, ще остане за доста дълго при мен, така че ще има да го измъчим на много игри. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!